Що се отнася до нарушение на съня, симптомите са доста. Има симптоми, които са при заспиване, по време на нощта и симптоми, които съответно се появяват сутрин при пациентите. Предполагам, всеки от нас ще каже за няколко от тях. Аз ще ми се да обърна внимание на един симптом, който е характерен за едно заболяване, което се казва синдром на неспокойните крака. Този симптом представлява една непреодолима нужда пациентите да движат краката си в състояние на покой или преди да заспят, който е провокиран от дискомфорт, разположен дълбоко в мускулатурата, обикновено на подбедриците, понякога може да бъде и в областта на ръцете, макар и по-рядко. На практика това е симптом, който пациентите обикновено не свързват с нарушен сън. Да, те казват, че имат някаква непоседливост или не ги свърта на едно място, но една малка част от тях отдават нарушения си сън на него, така че това е нещо, може би, което пациентите трябва да обърнат повече внимание, тъй като самото заболяване синдрома на неспокойните крака, освен че има множество причини, които то да се развие, може да е идиопатично, т.е. без изяснена причина, може да е вторично на някои заболявания и състояние, всъщност се явява доста висока честота и то в нашите географски ширини.